Същия звук издава и другото Sony. Обаче много... Единственият му проблем е, че много трепти. Не, с това не съм. С GoPro съм цъкал. Вие гледате ли тази камерата, която е на рилските? И беше чисто. Аз към 7 без 5 погледнах като тръгвах, без 10 беше изчистен. Другото аз гледах след първия циклон, беше доста зле. Почти нищо не беше нахвалило. Обаче след втория ден вече... Дорче бата, виеш ли ги, те са доста по-тежък случай от нас. Ние понеже и времето следим, аз в принцип си го следим. Не, така трябва, разбира се. То времето е най-важно, общо взето. Даже в метеофорума. Планове да имаш, да. Особено на рилските, да ви кажа, аз една зима имаше, точно когато Витоша не работеше, така ходехме по много места тогава. Основно на Боровец повечко фрирайд покарахме. На Банско ходехме, тук-таме, и на рилските няколко пъти отивах и се не работеше поради вятър. Пато там, като тръгваш в 6-7 часа, не мога да питаш дали работи, нали? Тръгваш и вече по средата на пътя или някъде точно преди вече там. И някой вече се е качил горе, говорил е с тия от лифтовете и вика на работят и ние се чуеме къде ходиме после. И ние веднъж имахме такива питанки по пътя още и си. Иначе лятото съм ходил, пати красотата това. И на Картала е много красиво. Обаче може би на рилските е малко по-красиво. Единствения път беше лошо времето, иначе съм чул, че... Той наши, аз го намерих в съвсем друг форум цветарски. Той го оранжерът цветя. Да, той вино... И за това също толкова мрази на сластите. Защото там също как че има някакви специални базовки цветя. Палми във Видин идиот. Да. Това път всеки. И домати. Доматите някакси как те... Значи 15 като почне, 16, 17, 18, трябва да вали и супер спокойно. Това този месец ли бе? Бати месеца, заклевам си, април. Направо да се разбираш от кеф. След това е супер велетен период пак тогава. Това вече след 7. Това за хейтерите на зимата, тъмън малко и на тях да им е гадно. То по принцип като зимата такава заради това план, който кара скапа на зимата, пролетта също става студено. Очевидно, да. Просто се изравняват температурите зимата и пролетта. Ама те... Норма пролет. Абе, студеничка си е Има студени на плувания, но при цяло не е студен. Да. Абе, добре е. Въпросът е, че е добре за нас. Това градуса е на месец. Само трябва да се разберем за някой ден, дето е удобен на всичките. Мен ми е сета. Може да се личи с спин. Ако някой не го бърка Великден ден. Мене лично не бърка. Уау, батице. Това е... Да, запиши го. Това е... Кой април сме, бе? Не знам. Бати месец. Не, пиши април. Стефчо, сега си е добре да имаш зимни гуми, принципно. Април, да. Особено на връщане, ако никой не мине после. Пенците ме дават изказване. Това все едно сме 13 декември, брат, че аз така се чувствам. Бе, точно все едно сме първо каране за сезона. Но това има нужда. Това... Не знам какво беше отдолу. Не, може би има нещо или пясък такъв. Само пясък става така на вълна. Да. То път точно на тия завои ме ги питва, бе. Свети ли ти и вие се от време? За сега не, аз не съм ги гледал. Кажи, че виж кой е най-европейци. Бах ти стига. Почти 8 мм.
Те заводски излизат с 8-9. Да. Значи си добре бил. Да, явно съм добре. Трябваше може да ги съм го погледам. На то между другото да ги смена пак ще ми излезе 20 лева. Защото съм и на джанти. Да. Аха, ти си с джанти. Аз си взех 16 да взимам. Те ни предлагаха от Mazda, ама не ми се занимаваше на мене път джанти са. Значи вързаха ми джантите до зимните гуми, точно колкото да взема едни зимни гуми за 18 типа джанти. Аха. Но джанти на старо, нали? Да, аха. Ама... Много като нови. То проблема от тук, откъде се тръгва, бе, бате? Това няма и следи да ни ориентират. Или пък да се качиме с тях. Не, после. Ако позволяват условията. Ей, Богу! Стефчо, съжалявате ли, че взехте карти, бате? То лифт или е много бавен, или са ни почнали на супер дълго. Или е супер дълъг. Да. Тъмън я пуснах. Това не е хичко в Сони, бате. За е толкова кинта тука. Кой? Кое? Ми да, сравнително нов изглежда. Като че ли. Тръгва цък, цък, цък и спирам, стоп, с него.